Ето ги моите кипри, бе. Кипри! Здравейте, красиви! Бонджорно, синьоре! Бонджорно! Здравейте! Едно кафе в моята градинка. Днес е неделя и бар, от който купувам кафе, е затворен. Сега ще вземем кафе от един друг. Бонджорно! Дуе кафе да портаре, грация! Тук за карнавала мислех, че ще има кастаньоле, но няма. Дуе кафе да портаре, грация. Има ги, ето, тук са. Да, си, ва бене, бочетта, си. Ето ги. Кастаньоле, фраппе. Не са добри като в пастичериите, но може да взема 4-5, е така за кафенцето. 5 кастаньоле, 3 евро. Днес е един хубав слънчев ден. Слънчице, но е студено. Деви старе калмо, деви старе калмо. Стресираме той, ще почакаш. Когато изляза тогава. О! Аз все едно нещо ви казвам, като не сте бързи. Ха. Тук имам едно кръстовище, докато го мина, кафето ще изтине 3 пъти. Температурата 10 градуса. Сега, докато преминем това кръстовище, и за 2 минутки ще стигнем, но това кръстовище е много трудно, бавно. И ето ни, Пауло вече пристигна преди 2 часа. Той слага мрежички за граха, оправя мрежичките. А аз нося кафенце и кастаньоле, за да се подсили. Има и някой друг освен него. Има още една кола. Някой друг работи. Чао! Колко цветенца има. Жълтички, белички, посред зима, януари месец. Аморе, кафе! Първо да пием кафенцето и ще ви покажа и градинката. Ето ги кастаньолите. С крем вътре, пържени. Пастичерите са по-добри. Най-добрите са в бар пастичерия Наполеони. Резо кастаньоле. Не са от най-лошите, но пастичерите са по-добри. Той кафето е една глътчица. Само колкото да си промените вкуса в устата, за мен малко повечко. Хайде, тук толкова време не ви водя. Едно кафенце да изпием заедно. За новите членове на канала. Градинката ни е под наем. 80 квадратни метра, 400 евро на година. Още на втората година, април месец, имахме много грах. Трябваше да се обира в периода, в който трябваше вече да се посаждат новите неща за лятото. И моят мъж взе и съседното място. Сега имаме 2 места. Колко плаща за двете места, не мога да ви кажа, защото той на мен не ми казва. Не е 2 по 400, със сигурност той се е спазарил. В Италия може да се пазарите навсякъде за всичко. Хайде сега да разгледаме. Ето това беше нашето първо място, а сега имаме 2. Тук са моите грудки от лаленца и от жълти нарциси. 2 лаленца вече са поникнали там. Виждам ги. Тук имаме рукола, спанак с едни продълговати листа. Понатам имаме друг спанак. Тук няма нищо. Тук имаме лук. Пунтарелле. За пунтарелле съм ви правила видео в плейлист. В кой плейлист е? Хоби градинарство. Вижте плейлист Хоби градинарство. Пунтарелле в Рим се ядат много. На салатка с рибки аншоа. Тук имаме чесън. Наш чесън. Миналата година си го произведохме. Аз не купувам чесън. Това е спанак. Това е чесъна. И той наскоро посади чесъна от нашия си чесън. Имаме много фенел. Резене, фенел, как го наричате. Радикио, което не е хубаво. Не се е получило добре тази година. Това какво е, не знам. Това не знам какво е. Ама окей, questo. Questo. А, грах, пак грах.
Имаме много броколи. Questa è scarola o insalata? Кадрева салата. Кадрева салатка. Тук имаме кадрево зеле, черното тосканско зеле. Аз си готвя от него. А от това си правя чипс. Не е кел, друг вид кадрево зеле. Имаме много от тази червената ряпа, насам натам разхвърляни, посадени така без ред, където е имало място, там ги е садил. И вижте колко много броколи имаме. Даже сега ще си откъсна няколко. Тези са за бране вече. И ще правя нещо. Може би паста най-семплото, защото нямам време да правя мъфинчета, солени торти, такива неща. Сега нямам време да правя. Целина съм си посадил тук седано, но той никога не ми е ставал. Тази година за пореден път пробвам. Дали ще стане, не знам. Ето го, вижте колко е нисичък. Не расте. Тук имаме артишоци. Бяха два големи. Този си остана, а този го отскубнахме. Имате даже и видео. И го разделихме. Той го раздели на растения. И вижте колко много артишоци имаме. Ето ги. Там имам розмарин, имам жълт кантарион, но той го е отрязал сега жълтия кантарион. И там вода, капково напояване. Ето тук имаме вода, маркучи. Ето тук броколи, чимеди рапа. Чимеди рапа са ето тези. Това са чимеди рапа, ето тези с листата заедно и това се прави паста. Най-характерното ястие за чимеди рапа са орекиетте от пулия. Знаете орекиетте с ето тези. Но като гледам нямаме. Тук какво е това? Биета, манголд. Е биета questa? Манголд, който не расте. Ето. Не расте. Той е зимен зеленчук. Дали април месец ще го ядем, не знам. Този зеленчук е много интересен. Вие не го познавате. Те и в Италия малко хора го познават. Казва се La Minestra Napoletana. Поне в Рим се казва така. В Неапол има друго име. И той е един такъв горчив зеленчук. Добавя се към супи с примерно черно тосканско зеле, с други зеленчуци. Защото само от това не може да се готви, защото много горчи. Но се смесва и става вкусно. И вижте колко много. Това пък е тази година. Това пък върви много добре. И сега той е посадил вече грахът и сложи мрежичките. Много грах произвеждаме. Много хубаво върви тук на тази почва. Вулканична почва. И ето ги мрежичките. Някой питаше как е направил мрежичките. Ами най-просто две колчета. Едно, две и опъва мрежичката. И граха като започне да расте, той се катери. Ето я мрежичката, сега ще ви я покажа и от тук. Не смятам, че е нещо, което и вие не правите. И това е мрежичката. Е така. Той сам се справи с всичко. Аз идвам тук само да нося кафе. Тук имаме друг вид броколи. От тези при нас се наричат броколи сицилиани, сицилиански броколи. Ето тези тъмнозелените. Много са вкусни, много така нежни. Тук са моите ароматни треви. Имам маджорана, салвия, мащерка. Малко мащерка трябва да си откъсна, защото вкъщи ми свърши. С мащерката много обичам да готвя фасул, леща. Винаги я използвам. Ето тук още мрежички. Сега той като тръгне да сади грах, да прекалява. И първата година 50 кг грах беше произвел. И като тръгна да го бере, си спомням 3-4 съботи подред вечер с една чаша бяло вино на масата сме седнали да чопкаме грах в две различни качества. По-едрички и по-ситнички. По-едричките за паста епизели, неаполитанска рецепта, публикувала съм вия. И по-ситничките за гарнитура. С малко бекон или пък с малко лук, с малко бекон на тиган. Много вкусно. И ето ги едно място и второ място. А другите хора почти изоставиха. Тези тук не знам дали идват. Аз не ги виждам да идват. Вижте, то нищо няма.
тук много лалета посадиха, и тук много лалета. И тези лалета, като изляза, на никой ще бъде, те така. Вижте, то нищо няма. Тук има някаква, в това място има нещо. Хората изоставят. А това е едно безценно място. Е, там където са антените, там са антените на рай, не мога да зумна повече от това. Там е Монте Калбо или Монс Албанус, много важен в древността. Храм на Юпитер, там е Лацийския вулкан, но там е избухнал, тук започва зоната на Кастели Романи. И това място е, се намира на Апи Антика. Апи Антика минава от тук и затова е трудно да се разпарцели и да се продава, защото не искахме да си го купим. И говорих с Валерио, той ми каза 30 000 евро за един декар, за 1000 квадратни метра. Която цена нас ни устройва, но той не може да я продаде, защото бидейки в Апи Антика, това е една защитена зона и тук той е обявил по закон, по документи, по отглежда асмички, отглежда лозе. Значи за закона, за държавата това е лозе, а не са такива разпорционирани места и дадени под наем и аз да си гледам салати, нали? Аз мога да гледам салати, но трябва в документи да пише, че си гледам салати, че са за мен и че не са с цел за продаване и така нататък. И е много трудно, в Италия е много трудно, никой не иска да поема отговорност и е много трудно да решиш, там като е Апи Антика, там като е защитена зона, точка. Слагаш отгоре капака и няма да мислиш, не може да се продава, не може да се купува. Защитена зона. Иначе аз искам да си купим мястото. И вчера мой мъж ми казва, Валерио каза, ще видим до март-април как ще вървят нещата и после. И аз му казвам да не може така до март-април и после. Той трябва да знае, да ни каже, да ни предупреди. И аз в първия момент така се стреснах, оле, ще се остане без градинка ми сега, ми какво. Но това ми държа точно 10 секунди. След 10 секунди аз му казвам, ще си купим. Да търсим, да си купуваме. Има места тук много, но на нас не е изгодно да си вземем така един декар, половин декар. Не може да вземем толкова. Ние сме двама, какво да правим? И детето, и какво да отглеждам, за да подарявам? Не. Не, не. Не продаваме, нищо не продаваме, храним се. Ние подаряваме на приятели, на колеги, подаряваме. Искам да си купим. И имаше едно място, е така пак беше за 30 000 евро. И аз му показах обявата да идем да го видим, той не иска да идем да го видим. Е, сега Валерия, като ти каже, че няма да ти го дава вече под наем, искам да видя какво. Защото като ти казвам да идем да го видим и да идем да го видим. Защото той си е свикнал тук, нали, сега след толкова години, от 2020 година, октомври месец имаме това място. Сега това са години работа. Наторяване не, защото той не слага никакви торове, освен конски тор, направен е така на едни хапчета. Но все пак е труд и да оставиш това място и да започваш наново. И затова вчера му казах, слушай какво, да търсим сериозно, да гледаме обяви, да четем, да си търсим място, да си купуваме, да си знаем, че си е наше. А това ето сега Валерио и да иска да го продаде, не може да го продаде, освен ако не направим една асоциация, да сме 10. Да се раздели на 10 места и всеки един от тези 10 има квота. Когато иска да продава, си продава квотата. Но 10 човека къде да ги намерим? Няма къде. Няма желащи, на хората не им се работи, а като идат на пазара, като за една турбичка зеленчуци уръсат 50 евро, добре им е. Ето, добре им е. Аз на пазара, като отида, купувам някоя ябълка, купувам там риба, купувам маслинки, но не купувам зеленчуци. И знаете ли колко много ми е олекнал джоба, откакто не купувам зеленчуци? Не е олекнал джоба ми, не ми е, не харча пари. И зеленчуците са много скъпи. Много, много скъпи. Ще ви водя на пазар скоро време да видите какви цени, какви зеленчуци и какъв избор. Е, там едно момче работи и той сигурно е останал единствения. И той е дошъл скоро, защото вижте мястото му колко е по-насам. Там има всякакви плодови дръвчета. Аз съм ви показвала кокошки. Имате от те кокошките сигурно. Е, натам ги виждам в далечината. Кокошчици. Те са повече. Винаги има една е там, къде е припка, припка. Къде е изостави от другите. Ето я, само една. Колко ми е смешна, като тича е така с крилете, като разпери.
И тая стойка и много ми са смешни, тая кокошки. И лятото, като е по-хубаво времето, аз си седя тук и си ги наблюдавам. Много са ми смешни, много са ми интересни. Франческа, Глория! Алора! И така, почвата е много добра. Всичко расте хубаво. Моркови не растат, растат ни криви. Те не са за вулканична почва, морковите. Иначе аз в България имам много земя. Много декари, декари земя имам от татко. Обаче в България не мога да си я пренеса тук. Така че тук ще търсим да си купуваме 30 000 евро един декар. Значи това си е цената определена. Само обаче да намерим едно малко място. А не декари, декари, какво да ги правим? Защото те продават места с маслини, с огромни площи. Какво да не е подходящо за нас. Тук има една маслинова горичка на съседното място, на съседа. Той е на почти 90 години и гледам го това тази есен, когато трябваше да се обират маслините. Той се дупи, човека дупи, дупи. Той един такъв бавничко ходи и с една количка и събира маслини. Какво ще събере сам? И не може да си намери работници. Валерия ми разказваше, търсил си и момчета да дойдат да му обират маслини. И не си намерил, или цената ли не му била изгодна, не знам. И сам си е обрал маслините, а той, вижте, има доста, доста дръвчета. Тук има ток, е тук отгоре има ток, за да не прескачат животни и да не влизат животни. Това са бадеми. И така, и ние цяла зима си имаме зеленчуци. Миналата зима много повече имахме. Тази зима нещо много от тях не стават хубави. Много жеги бяха и много вода миналата пролет, пък и сега студено, топло. И не, нещо не, тази година не сме доволни. Миналата година повече броколи, повече... Сега тя година с година не са еднакви, но аз съм много доволна и готвя си, не ми липсва нищо. Пролет, като дойде пролета и хората идват. Тогава се сещат, тогава идват. Като дойде зима и зарязва и не му се идва тук. А моя мъж идва тук само събота и неделя. И ние като взехме градинката, си спомням, вие коментирахте, няма да стане само събота и неделя. Много ще ви е трудно, много ще ви е такова. Ме той сам се справя, аз тук почти не работя. Много рядко идвам нещо да бодна, нещо да копна, нещо да почистя тревички. Той не ми дава да правя нищо, защото аз правя бели като дойда. Нося кафенце и той сам се справя. Събота и неделя е тук. От сутрин до 2 часа е тук, дойде вкъщи, гледа си мач на дивана, почине си. Ако има нужда според периода в годината, ако има нужда, пак дойде по-късно след обяда. Има моменти, където имаме много домати, тиквички, патваджани, чушки за обиране, за това. И той, примерно, още преди работа дойде още в 6:30 сутринта, в 7 часа, но това са така определени дни в годината. Това не е постоянно. И събота и неделя си работи, той си работи много спокойно. Поработи, седне, пуши си цигарата, гледа си, пак стане, пак копне, пак така. Аз ако трябва да свърша нещо, трябва да свърша нещо. А той спокойно, с паузи, с почивки и всичко му е като аптека. Подредено, направено, вижте. Вижте. Всичко е подредено, лихички, направил, така. И... ред и дисциплина. Салатите не може да изконсумираме. Салатите като станат, те стават всички заедно. Спанака го чакам до последния момент. Цяла зима нямам спанак, чакам го. Той април месец вземе и стане на купсичкията. Се чуде какво да го правя. И така, лук не купувам изобщо. Толкова лук сме си отгледали. Чесън, още имам чесън. Не купувам чесън. И така, много сме доволни, само дето вчера ме оплаши, като ми каза, Валерио му каза, ще видим. Какво ще видим? Трябва да ми кажеш, да ми кажеш на време. И така, показах ви градинката, аз да взема да бягам вкъщи. Започнах да работя по ново филмче за катедралата в Севилия. Много ми е трудно, изгледах 10 видеа, документални и такива и сериозни материали. Изчела съм сумати блогове, изчела съм където каквото има. Трудно ми е, защото не искам такава суха информация, искам нещо по-интересно. Трудно ми е, защото нямам време, защото трябва и да уча, и на работа ходя, и къща оправям, и всичко на един път.
и просто не знам как ще се справям. Но с това, ето сега, ако ме питате какво искаш да правиш в момента, и искам да работя по филмчето за Севиля. Това искам. Това, което ми носи удоволствие, ето това искам. Тук минават много самолети, близо сме до Чампино. Ето тук е Чампино, на нищо разстояние. И така, благодаря ви за компанията, изпихме си кафето заедно. Аз да действам по задачи и вие също. И ще се видим скоро, дали с рецепта, дали с друго. Знаете, че аз ви показвам много най-различни неща. Новите в канала, поразгледайте. Плейлистовете имам най-различни, интересни. И много хора се записват, е така, за една седмица 135 човека са влязли. Какво ги е привлякло, не знам. Дали рецепта, дали друг, не знам. Но така, поразгледайте и старите неща. Не мога да смогна да публикувам все ново и все ново. Пожелавам ви един приятен ден. Целувки от Рим, бачи и абрачи. И до скоро. Чао!